Добър ден, драги зрители! Вие сте с емисията за времето по канал VRM. Утре 14 декември. Времето като цяло ще бъде топло за декември, слънчево и подходящо за разходки. Сутринта на отделни места в низините ще се образува мъгла. Минималните температури сутринта ще бъдат измерени в Смолян минус 6 градуса, а максималните ще бъдат измерени в Пазарджик, Монтана и Перник от 8 градуса. Средните температури ще бъдат около 6 градуса, които ще бъдат причинени от антициклон, който ни е застигнал от югозапад. Атмосферното налягане ще се повишава и ще остане по-високо от средното за месеца. В следобедните часове ще се заоблачи на юго-исток, което се дължи на ниското атмосферно налягане от 1025 хектопаскала, с вероятност за валежи от 5%. Относителната влажност на въздуха ще бъде между 60 и 80%. На Черноморието сутринта ще е предимно слънчево, но през деня ще се постъпва на предимно средна и висока облачност. Ще духа слаб вятър от северо-исток. Максималните температури на въздуха ще бъдат между 8 и 10 градуса. Температурата на морската вода ще е между 9 и 12 градуса. Вълнението на морето ще е от около 2 бала. Времето в Европа ще бъде топло. Ще нахлуят топли маси от запад на изток, които ще повишат температурите на континента. Мадрид 13 градуса, Париж 10, Берлин и Москва 0 градуса, Рим 15, Виена 6 градуса, Лисабон 18 и Атина 17 градуса. В Лондон ще бъде 10 градуса, което се дължи на куписта дъждовна облачност, която се дължи на циклон, образуван над Исландия и насочен към скандинавският полуостров. Над планините, както можете да видите тук, времето ще бъде с разкъсана предимно средна и висока облачност. Ще духа слаб северо-западен вятър. Максималните температури на височина 1200 метра ще бъдат около 6 градуса, на 2000 метра около 1. Това е таблица за седмицата от 14 до 20 декември. Седмицата ще започне студено, но постепенно ще се затопли през уикенда до максимални температури от, както можете да видите, 10-12 градуса. Сутрините ще бъдат малко по-студени, с минимални температури от минус 2 до максимални 5 градуса. Но за сметка на това, през деня ще ни очакват високи температури, подходящи за туризъм и разходки. Останете с телевизия VRM и малката булка. Минимални температури от минус 1. Кандилка ти след това. Прибери го утре. Вижте ли, ето това е... Защо? В западната част на континента. Чай, че изгубих къде. От начало. Разкъсана облачно с температура с овчей. От начало. Облачно с разкъсана облачност и температури. В София ще имат емисията за времето по телевизия VRM. Пак погледнах майка му. Ще бъде добро. В източната и част ще преобладава. Какво ще преобладава? Фактите са положителни. По-хладно в Москва. Западна България. Минута мълчание. Да, аз му почнах да записвам.